коронавирус още в първия реален учебен ден. 8 учители от столичното 55 училище с COVID-19. С положителен тест е и ученик от математическата гимназия в Русе. Подробностите след малко. И още в Посвети у нас. Майки от системата ни убива и активисти от партията на Мая Манолова бяха принудително изведени от парламента. Часове наред те отказваха да напуснат сградата до оставката на премиера. България изтегли нов външен дълг за 2,5 милиарда евро. При какви условия? Новият механизъм за върховенството на закона ще бъде представен след 2 седмици. Това каза ексклузивно за БНТ председателят на Европейската комисия. Ние систематично разглеждаме ситуацията с върховенството на закона в страните членки и след това подготвяме доклад по въпросите на върховенството на закона във всяка от тях. Това е предпазен механизъм. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер. Аз съм Марина Матева. Здравейте. В сряда, 16 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Напрежение в парламент. Майки на деца с увреждания от системата ни убива и активисти от партията на Мая Манолова обявиха, че няма да напуснат фоайето на Народното събрание до оставката на премиера Бойко Борисов. Малко след 18 часа служители на НСО започнаха принудително да извеждат протестиращите, а към охраняващите полицаи и служителите на НСО полетяха бутилки и яйца. Ситуацията около и в Народното събрание проследи Вера Александрова. Добър вечер, Вера. Добър вечер, аз съм пред входа на Народното събрание, откъдето преди около 2 часа насилствено бяха изведени протестиращите. А иначе недоволни започнаха да се събират тук пред този вход още от 4 часа след обяда в знак на съпричастност с хората, които са вътре. Протестиращите блокираха движението по булевард Дондуков, а основната тема, която коментираха, беше насилственото насилственото извеждане на протестиращите. Преди малко голяма част от протестиращите, които се бяха събрали тук, и може да се каже, че това беше началото на днешния протестен ден, се изведоха на обичайното си място. След малко ще видим и хронологията на събитията. Да, така е, Вера. Благодарим ти. Ще се върна малко по-късно към водещата тема на деня. България изтегли нов външен дълг за 2,5 милиарда евро или близо 5 милиарда лева. Това е станало с емитирането на 2 емисии държавни облигации на международните пазари. Финансовият министър Кирил Ананиев определи емитирането като успех заради изгодните условия за България. Още по темата от Александър Марков. Добър вечер, Сашо. С какво условията по новия дълг дават основания на финансовото министерство да твърди, че това е положителен знак за българската икономика? Здравейте, поради няколко причини. Първо да кажем, че емитираните облигации са в рамките на 2 емисии с различен матуритет, 10 и 30 години, с обща сума 2,5 милиарда евро или 1 милиард и 250 милиона евро за всяка една от тях. Успех според финансовото министерство е постигнатата ниска доходност, 0,38% по 10 годишните облигации и процент 47% по 30 годишните, което означава, че страната е взела свеж финансов ресурс от международните пазари на ниска цена и ще плаща малки лихви в следващите 3 десетилетия. Именно ниската доходност и сериозен инвеститорски интерес към българските държавни ценни книжа дадох основание на финансовия министър Кирил Ананиев да определи операцията като, цитирам, изключителен успех в най-новата икономическа история на страната. За какво правителството обаче ще похарчи 5 милиарда лева? Вижте. 2,5 милиарда евро са първата външна емисия на България от 2016 година, като за първи път емитираме 30-годишни ценни книжа, обясни финансовия министър Кирил Ананиев. Тя предизвика безпрецедентен интерес емисията в двата и транша сред инвеститорите, което доведе до заявки, които надвишаваха над 4 пъти обема, който ние търсехме от 2 милиарда евро.
По двете емисии България получава общо 496 заявки от инвеститори и предложения не за 2, а за над 7 милиарда евро. Постигната е ниска доходност. Крайният резултат е уникален, наистина уникален в досегашната икономическа история на България. Постигнатата доходност по двата транша можем да сравним с доходността, която постигат държави, които имат по-висок кредитен рейтинг от нашата държава, включително и държави от еврозоната. Сред инвеститорите, проявили интерес, са централни банки, държавни пенсионни фондове и институции от целия свят с голямо доверие към България и поради факта, че сме на второ място в Европейския съюз по най-нисък дълг спрямо брутния вътрешен продукт след Естония. Ключов фактор за успеха е и международното признание, което получихме като страна, която стана, която влезе в валутния механизъм ERM2 през юли тази година. Парите от новия дълг ще отидат за рефинансиране на съществуващи задължения, увеличаване на фискалния резерв, социално-икономическите мерки срещу COVID-19 и очаквания бюджетен дефицит. Дефицита за тази година беше предвиден да бъде 3% и за сега то е толкова. Обсъжда се вариант за актуализация на бюджета до края на годината заради неизпълнение на приходната част, свързана с два фактора. Несигурност за изплащане на концесионното възнаграждение за летище София и неизпълнението на тол таксите. За 2020 година България има дългове за изплащане в размер на 1 милиард и 400 милиона лева, над 1 милиард и 200 вече са издължени. И накрая да припомня, че през април тази година с актуализацията на бюджета Народното събрание увеличи тавана за възможно поемане на нов дълг от страна на правителството от 2 милиарда и 200 милиона на 10 милиарда лева. В момента кабинета на нива от 6 милиарда и 100 милиона лева. Сашо, благодарим ти, Александър Марков, за новия външен дълг на страната ни. Както 6 часа депутатите разглеждаха на второ четене промените в изборния кодекс, гласуването остана за утре. Без регистрация на ДПС и БСП се постигна крехък кворум. Отляво се върнаха в залата за дебата и заговориха за фалшификация на вота. ГЕРБ защитиха правото на избор на хората как да гласуват с бюлетина или машина. Знаете, в основата на споровете е именно машинното гласуване. С кворум на ръба. Така започна пленарния ден и дебатът за промените в изборните правила. ДПС не се регистрираха и поискаха машинно броене на бюлетините и разпечатване на протоколите. Този наложен от ГЕРБ проект е отстъпление от честността, прозрачността и демократичността на изборите. Последваха взаимни обвинения за фалшифициране на изборите. На улицата са стотици хиляди хора. Те искат оставка на правителството и прозрачни избори. Казвате им, правителството остава и чрез промените в кодекса гарантираме фалшифициране на изборите, за да се върне същия модел отново. Аз съм изненадан от вашия патос по тази тема. 6 месеца преди изборите да обявите, че те са фалшифицирани, преди да са проведени. До преди няколко дни вас ви обвиняваха, че ще фалшифицирате изборите в собствената си партия. Друг е въпросът, че очаквах от вас да предложите изборните списъци за предстоящите избори да се напишат в деня на изборите. Очевидно БСП, протестиращите, всички останали са се хванали за този проблем, като за някакво магическо решение, бога от машината, който ще спаси български изборен процес. Години наред се надува балона за магичното решение на честността на изборите чрез машинно гласуване. Конкретно предложение за нов председател на ЦИК няма, въпреки че вчера изтече срокът за това. Опозицията разкритикува управляващите. От ГЕРБ им отговориха. Ако вие наистина искате прозрачен изборен процес, ние очаквахме да поемете отговорността и да бъдете коректив на този изборен процес. Видяхме, че не можете да поемете тази отговорност и затова ще стартираме нова процедура, но може да се възползвате, да предложите такъв или да изберете някой от неправителствения сектор. Номерата в бюлетините се запазват. Депутатите отхвърлиха предложението на ВМРО за отпадане на поредните номера. Да премахнем номера пред партиите в бюлетината означава, че по този начин ще могат да упражнят
своето право на глас само тези хора, които са грамотни и които могат да прочетат за коя партия гласуват. Тезата, че това може и трябва да бъде образователен ценз, е абсолютно недопустима. Тя, за мен, тя е антихуманна. А дебатът все стигаше до машинното гласуване. Защо вие, демократите от БСП, ще отнемете правото на хората, които искат да гласуват с хартиена бюлетина? Откъде на къде? А защо не ги питате, ако продължава тази пандемия с коронавирус, дали ще искат да пипат машините? Защото кой ще ги дезинфекцира? Вашите застъпници от БСП ли ще пръскат? ГЕРБ и Обединени патриоти не желаят машинно гласуване. Те желаят хаос, чували с бюлетини, репресии, сгрешени протоколи, обикновено в тяхна полза. Отеглете си предложението за този изборен кодекс, оставете машинното гласуване и да се върви на избори и си подайте оставки. С тези промени за машинното гласуване някой гони служебна победа. Бойко Борисов си подготви фалшификация на следващите избори. На предните избори парламентарната група на БСП има значителен ръст, така че ако има манипулации спрямо предходни парламентарни избори и вие сте увеличили своите народни представители в групата, в Народното събрание, си го кажете. От ДПС предложиха да се прекрати дебата и отложи гласуването. Идеята им не беше одобрена. На ГЕРБ най-вероятно председателят им Бойко Борисов е дал указания да създадат хаос с тези промени, за да може за пореден път да има възможности за фалшифициране на изборите. Хартиената бюлетина дава и спокойствие на някои от нашите граждани, че могат да упражнят вота си. Ние от ГЕРБ не сме против машинното гласуване. След като реши да се гласува и машинно, и с хартиени бюлетини, в 16 часа парламентът прекрати заседанието си. Към коронакризата у нас, още в първия реален учебен ден, COVID-19 влезе в две училища. 8 учители от столичното 55-то училище с коронавирус. С положителен тест и ученик от математическата гимназия в Русе. Коронавирусна инфекция е установена и в две детски градини в Старозагорско. Първи случай на заразен с коронавирус ученик в страната с положителен тест е 16-годишно момче от математическата гимназия в Русе. С учениците му са под карантина и ще се обучават дистанционно. Родителите им няма да са изолирани и ще продължат да работят. 11-класникът се е почувствал зле след единствения проведен час на 15 септември и веднага си е направил PCR-тест, който е положителен. Изолиране вкъщи без сериозни симптоми. Обратно вкъщи пред компютрите за онлайн обучение е върнат целият клас. Тие 14 дни, докато съответно резиито ни излезе с някакво становище, в момента ще се обучават вкъщи. Всички останали, спазвайки всички хигиенни изисквания, продължаваме по обичайния си начин. Не се налага карантина за класната ръководителка, защото е с отрицателен резултат за COVID-19. Заразеният младеж е бил контактен и с момиче от 9-ти клас, която също е под карантина. Докато от регионалната здравна инспекция установят останалите лица, с които е общувал ученика, в гимназията се спазват строги противоепидемични правила. Дезинфекция се извършва 3 пъти дневно. Учителя спазва дистанцията от всички деца от 1,5 метра, т.е. не се приближаваме. Учителя преподава с маска. Много от учениците обаче са притеснени. Всички се опасаваме за здравето си, спазваме мерките, да носим лични дезинфекционни средства. Въпреки COVID-кризата в математическата гимназия и преподавателите и учениците вярват, че присъствайки на живо в класните стаи, ще усвоят много по-добре материала, отколкото вкъщи. 8 учители от столичното 55-то училище Петко Каравелов са дали положителни проби за COVID-19. Това съобщиха за БНТ от регионалната здравна инспекция и от столичната община. След като първоначално един от преподавателите се оказва носител на болестта, е тестван целият персонал, така заразените стават 8. Утре предстои тестване и на деца, които са били контактни с учителите. Повече ще научим сега от Карина Караниотова, която е пред 55-то училище. Кари, добър вечер! Откъде тръгва заразата?
Добър вечер. До момента информацията, с която разполагаме, е следната. На 12 септември, събота, директорката Таня Иванчева е уведомена, че нейн колега е заразен с COVID-19 и има положителна проба. Тя казва, че той не е проявявал симптоми и затова и се е тествал просто по желание и за всеки случай. Но версията на столичната регионална здравна инспекция е друга. Те казват, че на учителят му е приушал и за това той се е тествал. След това, в понеделник, се тестват още 20 контактни лица. Тук персонал, най-близките хора, които са контактували с учителя, но те не дават положителен резултат, а след което във вторник са направени масови тестове на целия персонал, някъде около 130 души и там вече дават още 7 положителни проби и така общо заразените в 55 Усол Петко Каравелов стават 8 учителя. А пък нито един от тях не дава в момента симптоми. Това каза отново директорката в разговор с нас. Утре започва вече тестване и на децата, които са имали контакт с учителите. За сега няма да бъдат тествани техните родители, само при положителен случай на детето. Тогава вече ще се тества и цялото семейство. Училището продължава да функционира при строго спазване на противоепидемичните мерки. Следим ситуацията. Благодарим ти, Карина Караниотова, за заразените учители от столичното 55 училище. Да, на фона на първите установени случаи на COVID-19 при учители и ученик, всяко училище подлага на тест мерките, които Министерството на здравеопазването даде като насоки. Татьяна Йорданова провери как се предпазват от коронавирус учители и ученици в две училища. Малко по-труден старт на учебния процес или по-различен. Звънецът вече не се чува в столичното 104-то училище, защото всеки клас влиза в час по различно време. Например, на четвъртия етаж в момента тече час, може да се види, а съответно на първия етаж има междучаси. Максимално сме концентрирали часовете да са на едно място за един клас. И обядът е по-различен. Храненето ще бъде с кетеринг. Всяко дете да си се храни на персоналното му място. Но преди изобщо да стигне до мястото си, ученикът минава през проверка на температурата и дезинфекция. Подобни са мерките в село Мрамор, където си има правилник за движение, не само в коридорите. Разделили сме и училищния двор така, че всеки си има своето пространство, в което ще играят, без да контактуват с останалите паралелки. Някои мерки обаче си остават категорично трудни за изпълнение. Много трудно ми е и да спазвам дистанция от моите приятели. И там, където учениците са повече, проблемът ни е осигуряването на дистанцията. Всъщност това ни е единствения проблем. Към края на часовете и учениците дадоха своята оценка за този по-различен учебен ден. Тази година е малко по-зле от другата. Надявам се другата година всичко да се оправи. Дори учителите признават, че шумните коридори малко им липсват. И още им е странно, че влизането на учениците в клас се познава не по звънеца, а по звука на чешмата. Положителни проби за коронавирус и в две детски градини в Старозагорско. 4 случая на COVID-19 са установени в детска градина в Стара Загора. Заразени са дете, две учителки и медицинско лице. Под карантина са две групи, но градината продължава да работи. Миналия четвъртък две от служителките са дали и положителен тест. Веднага е сезирана регионалната здравна инспекция. Направени са PCR тестове на всички деца и на персонала. Един от тях е положителен на възпитателка в група. Личните лекари следят състоянието на всички деца и на заболелите. А в село Оризово, заради потвърден случай на COVID-19 на жена от персонала, детската градина е затворена за една седмица. Връщаме се към новината, с която започнахме. Майки от системата ни убива и активисти от партията на Майя Манолова бяха принудително изведени от парламент. Часове наред те отказваха да напуснат сградата до оставката на премиера Бойко Борисов. Обобщение на деня в репортажа на Милена Кирова. Мъже и жени бяха буквално изнесени на ръце от НСО и полицията пред сградата на парламента малко след 18 часа. До тук се стигна след няколко часовия им престой в лоето в знак на протест. При всяко отваряне на вратата на парламента към нея политаха бутилки и яйца. Медицински екип изведе 24-годишното момче в инвалидна количка. Майките споделят преживяното.
Дойдоха над 20 мъже с маски. Започнаха да слагат ръкавици. Казаха някакъв член от не знам какъв закон. И че ще могат да имат право да подбъдат сила. НСО, изпратено от Караянчева, блъскаше, теглеше, удряше и изкара насилствено протестиращите граждани. Стана мазало, аз бях на дивана с детето и с Дими. Той започва да прави криза, а те упражиха насилие върху хората, върху момичетата. Всичко започна тази сутрин в 10. Майки от системата ни убива и протестиращи граждани внесоха в деловодството на парламента своята декларация. Преди това я занесли и в Министерския съвет с искане за оставката на премиера. Ние сме тук и настоявахме единствено и само да се срещнем с всяка една парламентарна група. И сме подготвили за всеки един народен представител по една декларация, в която общо се иска три основни неща. Да се откаже от подкрепата си за конституцията на ГЕРБ, да поиска от парламентарната квота на Висшия съдебен съвет да поискат оставката на Гешев. Съответно да изразят съгласието си за това да бъде прекратен предсрочно мандата на Народното събрание и да се отиде към избори. Майките разказват. Само БСП им обърнали внимание и започнали да търсят зала за среща, но председателят на парламента Цвета Караянчева не разрешила. Друга забрана към момче в инвалидна количка разгневи протестиращите повече. Това е по изрична забрана на Цвета Караянчева, ама изрична нейна забрана, тъй като тук цялата охранителна служба 10 пъти звъня. Изрично от нея е забранено да ни се даде достъп до тоалетна. Именно заради това решихме, че няма да си тръгнем. В смисъл, оставаме тук до дупка, до която може да издържиме. И това е... Реакцията на Цвета Караянчева не закъсня и последва изявление. Охраната не е допуснала протестиращите заради мерките срещу COVID-19. Караянчева изпратила писмото на майките до всички парламентарни групи. Винаги сме били изключително отзивчиви на всички граждани, които пишат до Народното събрание. Да не виждам каква е причината те да продължават да стоят тук. И да виждам, че някакви декларации раздават на народните представители. Няма да позволя в Народното събрание да се правят провокации. Не бива да допускаме това, което се случи предния път с барикадираните сестри. Безкрайно много съчувствам на децата, на майките, разбира се, защото това е нещо толкова скъпо, но мисля, че мястото на едно дете не е тук в залата, в сградата на Народното събрание. Не означава, че можете да оставите майка или дете с увреждания без достъп до тоалетна. Това, което сте намислили, няма да стане. Резултата ще го видите във вечерните новини. При протестиращите сутринта дойде и Майя Манолова. Входът от към булевард Дундуков беше отцепен, а в парламента не можеше да влиза никой, освен депутатите. Жена пък легна на паветата и движението беше спряно. За нея дойде линейка, но жената отказа да се качи. Гражданското неподчинение в парламента продължи 8 часа до намесата на НСО. И реакция от НСО. Националната служба за охрана няма да допусне да бъде употребявана за политически цели, съобщиха в изявление от службата. В него се посочва, че служителите в тясна координация с МВР са изпълнили законови разпоредби и са извели принудително група граждани, които са отказали да напуснат охраняем от НСО обект в сграда на Народното събрание. Националната служба за охрана спазва стриктно приложимия към дейността и функциите и закон и съответните подзаконови нормативни актове, се казва още в съобщението. МВР в съобщение до медиите категорично отрече, че полицаи са извеждали на сила протестиращи от Народното събрание, каквито информации се появиха. От пресцентъра на Министерството уточняват, че полицейските служители нямат законови правомощия за осигуряване или възстановяване на обществения ред на територията на сградите на Народното събрание, чиято охрана е в компетенциите на НСО. В компетенциите на служителите на МВР е гарантирането на обществения ред във външния периметър на сградите на Народното събрание. Пенсионерите ще получат добавка от 50 лева и през месец октомври. Тя ще бъде изплатена на над 2 милиона и 100 хиляди души, независимо от размера на пенсиите им. За целта правителството отпусна повече от 105 милиона лева. Изплащането на добавката и през октомври е третата стъпка в пакета от социално-икономически мерки на държавата. Значи над 105 милиона за абсолютно всички пенсионери по 50 лева за месец октомври. Това приемаме в момента и мисля, че сме поели този ангажимент. А линията на бедност през 2021 година ще бъде
369 лева. Това реши правителството. Увеличението е с 6 лева спрямо тази година. Ръстът ще се отрази върху месечната финансова подкрепа на около 670 хиляди души с увреждания. Тя ще се увеличи с 1,9 на 100. Природният газ поскъпна с задна дата от септември с над 20%. Това реши Комисията за енергийно и водно регулиране. Увеличението е по-голямо от първоначално обявеното, защото синьото гориво е поскъпнало на международните борси, обясниха от регулатора. Новата цена няма да доведе до увеличение на цената на парното и топлата вода, защото в нея са заложени буфери. Може да се наложи промяна единствено при голям бъдещ скок на цените на газа, обясни и за Посвета и у нас председателят на КЕВР Иван Иванов. Министерството на енергетиката започва от днес проверка на 6-те най-големи топлинни счетоводители в София, както и на столичната топлофикация. Това обяви енергийният министър Теменужка Петкова. Причина за проверката са многото жалби срещу изравнителните сметки на дружеството, които се разминават с данните, подадени от топлинните счетоводители. От топлофикация обясниха, че разминаване няма, просто топлинните дружества не разполагат всички данни за потребителите. Министерството ще провери дали топлинните счетоводители и топлофикация са изпълнили изискванията на наредбата за топлоснабдяване. От днес с моя заповед е възложена такава проверка на 6 от най-големите топлинни счетоводители на територията на София и съответно топлофикация София, така че да можем да проверим всяка една от тези институции как е свършила своята работа. Резултати се очакват до 15 дни. Продължава и проверката на Комисията за енергийно и водно регулиране. Дали топлофикациите са върнали надвзетите пари след поевтиняването на природния газ с задна дата от август миналата година? Защото по никакъв начин и една стотинка не трябва да остане от топлофикации. Всичко трябва да бъде върнато на крайните потребители. Проверяват се 10 топлофикации в страната. Най-много жалби, над 100, са подадени в София. Резултати се очакват до края на октомври. Стотици са сигналите. За няколко дни получихме над 200 жалби от граждани, буквално преди края на изтичане на срока за обжалване. Обаждания имаме много и по телефона, хората се консултират, защото основното оплакване, освен факта, че наистина се чудят защо толкова малки суми са им прихванати, е, че не могат да разберат какво дължат. Според топлофикация обаче няма проблем с изравнителните сметки. Нормално е големите проблеми да бъдат в най-голямото топлофикационно дружество. Но истината е, че няма нито един клиент, който е ощетен. Парите са върнати ретроактивно на хората. Те са вече на тяхно разположение. Дружеството трябва да върне още 12 милиона лева на потребителите си заради намалената цена на природния газ, каза още Александров. И докато в София жалбите са много, не така стои въпроса в Пловдив, където също тече проверка на КЕВР. Въпросът е решен. Ние вече възстановихме и сме изпратили фактури към всичките ни клиенти с съответната сума за всеки клиент, която дума се възстанови. В дружеството са внесени 3 жалби срещу изравнителни сметки. Водещата европейска тема – новият механизъм за върховенството на закона ще бъде представен след 2 седмици. Това каза председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в ексклузивен коментар пред БНТ в Брюксел. И подчерта, че Европейската комисия е твърдо решена да защитава върховенството на закона във всички държави членки. Урсула фон дер Лайен днес произнесе първата си реч за състоянието на Съюза пред евродепутатите в Брюксел, възстановяването след COVID-19, зелената сделка и нов пакт за миграцията са сред акцентите. Съобщени от Брюксел. Сега включваме кореспондента ни Деси Апостолова. Деси, добър вечер. Кои са най-важните приоритети пред Европейската комисия от тук нататък? Добър вечер от Брюксел. В продължение на час и половина Урсула фон дер Лайен очерта бъдещите планове на Европейската комисия. Освен темите, които ти спомена, важни за Брюксел ще бъдат и отношенията с Русия в контекста на случилото се с Навални. Отношенията с Турция в контекста на напрежението между Турция, Гърция и Кипър. Също така ситуацията в Беларус. Иначе вътрешните теми за Европейския съюз се доминират от пандемията от коронавирус и възстановяването на Европа след това. Какво каза Урсула фон дер Лайен пред евродепутатите и пред нас? Вижте в репортажа.
Европейските ценности не са за продан, каза пред евродепутатите Урсула фон дер Лайен. Според нея Брюксел ще гарантира, че парите от бюджета ще бъдат защитени срещу корупция, измами и конфликт на интереси. Подобен механизъм не е имало досега. Ние систематично разглеждаме ситуацията с върховенството на закона в страните членки и след това подготвяме доклад по въпросите на върховенството на закона във всяка от тях. Това е предпазен механизъм, защото целта е на ранен етап да засечем нещата, които не са така, както трябва да бъдат, и след това с всички страни членки да обсъдим как да ги подобрим и да ги поправим. Днес говорихте за нова стратегия за Шенген. Европейската комисия все още ли подкрепя приемането на България в шенгенското пространство? За нас е важно поддържането на свободното движение в Европейския съюз. Затова сме за присъединяването на страни членки към Шенген, като разбира се има условия, които трябва да бъдат изпълнени. Сега предстои много работа, защото заради миграционната криза и заради пандемията бяха поставени бариери, които не бива да са там. Затова новата стратегия за Шенген ще направи така, че да премахне тези бариери. Европа научи урока си след пандемията от коронавирус, смята фон дер Лайен. Тя пледира за повече правомощия за Брюксел в справянето с здравни кризи в бъдеще, а икономическото възстановяване трябва да е свързано с въвеждането на минимална работна заплата във всички държави членки. За прекалено много хора работата вече не носи доходи. Подбиването на заплатите нарушава достоинството на работещия, наказва онези работодатели, които плащат добри заплати и пречи на конкурентоспособността на единния пазар. Това трябва да спре. Ето защо Европейската комисия ще предложи на страните членки да въведат рамка за минималните работни заплати. След пожара в мигрантския лагер Мория на остров Лесбос, Брюксел ускори представянето на новия пакт за миграцията. Следващата седмица комисията ще представи новия си пакт за миграцията. Спасяването на хора в морето не може да бъде избирателно. Страните, които изпълняват ангажимента си и които са по-засегнати от други, трябва да могат да разчитат на солидарност от целия Европейски съюз. В плановете на Еврокомисията влиза и разширяване на списъка с престъпления, свързани с расизма и езика на омразата. По отношение на хората с различна сексуална ориентация, фон дер Лайен каза, че ще настоява за взаимно признаване на семейните отношения в Европейския съюз. Българските евродепутати отличиха различни теми като важни за страната ни. По време на дебата отново се спомена и за протестите и ситуацията в България. Чуйте какво казаха българските евродепутати. Обвързването на средствата, които са по фонда за възстановяване, както и за многогодишната финансова рамка с оценка за върховенството на закона, това е искането както на Европейската комисия, така и на много от страните членки, така и на България. За това започват дебатите сега по финализиране на пакета многогодишна финансова рамка и фонд за възстановяване, където трябва този критерий върховенство на закона да бъде записан. Искам да обърна вашето внимание на това, че вече повече от 2 месеца хиляди български граждани протестират за тези европейски ценности, за които вие говорихте. За подотчетно правителство, за прозрачност, за демокрация. Те очакват техният глас да бъде чут в Европейския съюз и да има реакция. Призовавам ви да действате по този начин. Но настояваме за още нещо. Обвързването на върховенство на закона да бъде за всички държави. Затова е важно да отпадне механизма на сътрудничество и проверка, а той да бъде заменен с цялостен, хоризонтален механизъм, който да наблюдава всички демократични ценности. След което да дойде и момента с обвързването на закона с всички европейски средства, които ще бъдат отпуснати. Въпросът е как се определя върховенство на закона. За мен върховенство на закона означава в Европейската комисия да уважават правото на всяка една държава национално законодателство и независима съдебна власт, а не да го обвързват с промени в законодателството, като например промени в семейния кодекс. Защото за тях върховенство на закона, както чухте и от председателя, от всички, които говориха, означава и промяна на семейното ни законодателство. Това не е върховенство на закона, това е политика. Очаква се ситуацията в България да бъде обсъждана на следващата пленарна сесия на Европейския парламент, която най-вероятно ще бъде в Страсбург. А днес от групата за наблюдение на демокрацията публикуваха 29-те въпроса, които изпратиха до българските власти и до българската прокуратура след закритото изслушване на 28 август. Въпросите за сега не са получили отговор, каза днес депутата
евродепутатът от Нидерландия Софи Инфетфелд, която е председател на групата. Да си благодаря ти, Десислава Апостолова с новините от Брюксел. Българският министър-председател Бойко Борисов и турският президент Реджеп Ердоган са разговаряли с нощи по телефона, съобщава Анадолската агенция. Двамата са обсъдили регионалното развитие и начините за подобряване на двустранните връзки. Съди от Софийския районен съд протестираха пред Висшия съдебен съвет. Причината е новата единна информационна система на съдилищата, която е в процес на въвеждане. Висшият съдебен съвет реши да спре ползването на системата и до 10 декември изпълнителят информационни системи да отстрани всички проблеми. Репортаж на Иво Никодимов. Всички съдилища, в които е въведена новата единна информационна система, имат проблеми при работата с нея. Делата се разпределят значително по-бавно, а обработката им често продължава по няколко дни. Слабостите на системата са две и те са първото в разработката й. Не са участвали достатъчно наши колеги, съдии и съдебни служители, които реално работят с нея и е трябвало при писането на проекта и съставането на тази система да участват много активно. Това не се е направило. Второ, тази система е много бавна и затруднителна за тези хора. Така, например, ако свидетел по дело промени адреса си за призоваване, съдията трябва да го коригира на 6 различни места и да повтаря тази операция след всяко заседание, за да е сигурно, че призовката ще стигне до точния адрес. От Висшия съдебен съвет са съгласни с колегите си, че проблеми има. Отваря се екрана, правиш няколко стъпки, след това се връщаш, влизаш в друг екран и така нататък. Надявам се, всичко това нещо се стоят на вниманието на изпълнителя по проекта. Надявам се всички тия неща да се отстранят и да се оптимизира системата, за да може да бъде работеща. Проблемите с системата се отразяват и на работата на адвокатите. Те често са принудени да чакат с дни протоколите от заседанията, за да подготвят своите жалби или искания към съда и подкрепят съдиите в настояванията им за промени. Неефективната система може да бъде много вредна за електронното правосъдие, тъй като може да причини повече вреди, отколкото ползи. Затова техният глас трябва да бъде чут и да бъде оптимизирана системата преди да бъде въведена. Висшият съдебен съвет реши системата да бъде въведена във всички съдилища, след това да бъде спряна и преработена. Без да затрудняваме съдиите, да се доработи системата, така че да отговаря на абсолютно всичките им очаквания. Може би малкото време, което е дадено за тестване на системата, доведе до това напрежение в съда в момента. Това е основният проблем, но трябва да чуем съдиите. Решаването на всички проблеми трябва да е факт до края на годината, тъй като законът е категоричен, че единната информационна система на съдилищата трябва да функционира от 1 януари до година. И сега на тема екология. В Русе от снощи работи мобилна станция за измерване на качеството на въздуха. А експерти от регионалната екоинспекция започват комплексни проверки в 92 предприятия в града, които са потенциални замърсители на въздуха. Това стана ясно след срещата на двама заместник екоминистри с представители на местната власт в Русе заради проблема с промишленото замърсяване на града. Вече 8 години жителите на Русе са принудени да търпят неприятните остри миризми. Само през вчерашния ден са подадени над 20 сигнала за задушлива миризма в центъра на града. Хората са категорични, че източникът на замърсяване е промишлено предприятие и настояват проблемът да бъде решен час по-скоро. Трябва просто да се направи нещо по въпроса и то спешно. Защото не можем да живеем така дълго време. Пречини. 2-3 часа затваряме врати и прозорци. За да се установи източникът на замърсяване и да спре въздушния терор на Русе, министър Емил Димитров изпрати двама свои заместници и експерти от Изпълнителната агенция по околната среда да се запознаят с проблема. Възстановяваме работата на мониторинговите станции. От снощи на станцията, която е разположена на индустриалната зона, в най-кратък срок ще дойде и втора мониторингова станция. Заместник-министър Николова каза още, че мобилната станция може да бъде модернизирана и да отчита органичните замърсители, но това ще е за сметка на общината. За мен трябва в момента да дойде тази станция. Не казвам, ние нищо няма да направим. Ще отидем, ще видим какво ще ни предложат като анализатори, колко струва, че го внеса в общин съвет. Но за мен не може един град сам или община да се справя с национални. Това са мултинационални корпорации. За да се засили контролът върху предприятията, ще бъде увеличен капацитетът на регионалната екоинспекция, така че експертите да извършват проверки извън работно време и през почивните дни.
Екологична криза и зад океана. Пожарите в западните американски щати са толкова мощни, че димът е стигнал източните градове Нью-Йорк и Вашингтон и дори Европа. Американският президент Доналд Тръмп обяви извънредно положение в Орегон и Флорида заради бушуващите горски пожари и урагана Сали. Въздухът в щатите Калифорния, Орегон и Вашингтон е един от най-замърсените в света в момента. В 10 западни щата бушуват 87 огромни пожара с рекорден мащаб. Тяхната площ е 1 милион и 800 хиляди хектара. В естакада Орегон разчитат на доброволците. Бяхме евакуирали дъщеря ми, семейството и домашните любимци в къщата ни в Орегон Сити. И после трябваше пак да ги евакуираме и оттам. Объркващо е и ужасно. Трябва да мислиш кое е най-важното за теб. За мен най-важните неща са дъщеря ми, домашните любимци и портмонето. Хората са най-важни, доброволците са прекрасни. Те поддържат градчето ни. На места качеството на въздуха в Орегон е толкова опасно, че излиза извън границите на измерванията. Ветрове с голяма скорост са пренесли дима високо в небето на изток, над Вашингтон и Нью-Йорк. Съобщава се за кафяви и жълти оттенъци на небето. Димът е толкова гъст, че е достигнал Европа. Европейската служба за климатичните промени Коперник съобщи още, че американските пожари са до стотици пъти по-интензивни от средната стойност за последните 15 години. Пожарите са отделили в атмосферата повече въглерод, отколкото през която и да е било друга година, откакто се правят измервания от 2003-та. Смята се, че необичайните мащаби се дължат на глобалното затопляне. Добрата новина днес. За първи път в столичната болница Света Анна приложиха лечение с хиперимунна плазма на пациент с COVID-19. Пациентът е лекар-хирург, който работи в болницата и днес беше изписан. Майя Димитрова разказва. След 15 дни в болница, доктор Момчил Манчев прави първите си крачки навън. До него е един от лекарите, на които дължи живота си. Разбира се, че съм щастлив, че си тръгвам след толкова дълго лечение. Сигурно съм притеснил, може би, доста хора. Все още трудно си поема дъх, но само преди дни състоянието на 30-годишния лекар е било критично. Беше на кантар да стигне до реанимация. Взима се решение да му бъде прелята кръвна плазма с антитела от преболедували вируса. 3 сака имаше дарени, т.е. всеки ден по една сак се преливаше. Няколко дни след преливането на плазмата почувствах се по-добре, температурите започнаха да спадат. Оптималният момент за вливане на плазмата е от първия до третия ден от влошаване на състоянието. Значение има и колко е наситена с антитела. Според онкохематолога доктор Чевдар Ботев, дори тя да се прелее в друг момент от развитието на заболяването, има ефект за намаляване на смъртността. Ако обаче тя е прелята правилно, т.е. с висок титър рано, при тежки пациенти може да стигне до 53% успеваемостта. В момента в Националния кръвен център, откъдето може да се иска кръвна плазма от цялата страна, има много малко дарени плазми. Нужни са доброволци, хора прекарали COVID-19. Вие самия ще дарите ли? Да, разбира се, ако имам възможност, ще помогна със сигурност на някой. Доктор Манчев не знае кой е дарил кръвната плазма, която вероятно му е спасила живота. Но заради този човек, днес той се прибра у дома. Тази вечер Бизнес БГ с първо предаване в новия сезон по БНТ. Линията на последиците и отражението на COVID-кризата ще бъде продължена. В кои сектори ще научим сега от Илина Бисерова. Добър вечер! Добър вечер. COVID направи нещо позитивно. Дистанционната работа от вкъщи спаси работни места, а цели индустрии като IT секторът обмислят да работят дългосрочно, само на хоум офис режим. По темата ще разговаряме с директора на една от големите водещи технологични компании у нас и ще обсъдим и пропуските в трудовото законодателство и рисковете при работата от вкъщи. А друга тема в предаването ще бъде равносметката от летния сезон. На прага на есента, как се справихме, колко загубиха хотелите, свършиха ли работа мерките като ниските цени на чадърите и платените чартърни полети и най-вече как трябва да се помогне на зимните курорти. Разговор с Константин Занков от Института за анализи и оценка на туризма. Започваме веднага след новините. Илина, благодарим ти. Бизнес БГ с начало в 21. С информация за времето, след малко в студиото влиза Павлета Терзийска. Спортът тази вечер представя Илия Илиев. Още новини в реално време може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Пусвате и у нас. Хубава вечер от нас!